Ле, какво става? Ау, че красиво, момиче. Здравейте, госпожице. Здравейте. Вие сте много хубава. Добре сте дошла. Как се казва? Казвам се Сияна Зонева, на 12 години съм и съм от град Карлово. Започнах да пея от 5 годишна възраст в Карлово и се занимавам почти 8 години с пеене. Пея поп, рок, малко фолклор, малко мюзикъл. Мюзикълът най-ме тегли, защото там мога да изразя чувство, не само да покажа певчески умения, но и също актьорски умения. Искам да съм известна певица, публиката да ме харесва най-вече. Моите песни да се чуват и да се слушат от всички в България, защо не и извън България. Да съм харесвана от хората. Това, че съм тук, на сцената на България търси талант, ме прави изключително щастлива, че имам шанс да се представя, да покажа моят талант и да споделя моята музика с хората. И се усмихаш, защото си много красива. С мама, тате и педагогската ще седим тук и ще се радваме на монитора. Айде! Айде, сцената е твоя. Сцената е твоя, си. Здравей! Коя си ти? Как се казваш? Здравейте, аз съм Сияна Зонева. Какво ще ни представиш днес? Ще пееш? Да, ще пея и ще се представя с песента The Girl in 14G. Сцената е твоя, заповядай. Благодаря. Искам да ни пръсне мозък. Тъй ли? И аз искам. I just moved in to 14G, so cozy, calm and peaceful. Have on foreign mouse like me, with quiet but delightful pets are banned, and oh, parties too, and no solicitations. A window seat with garden view, a perfect nook to read a book. I'm lost in my Jane Austen when I hear say it isn't so, not the flat below. From an opera wannabe in 13G, a man named Sam Cantana Bunker drinking Traviata. My first night in 14G, I'll put up Някакъв with мюзикъл, сигурно. Вероятно да. И много добре се справиш. Да, много. down to sleep, a comfy bed to rest my head. Straight on, I'm almost gone away. Do we stop? Do da do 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 go do da de na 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 na. Now the girl upstairs wakes me unawares, blowing down from 15G, her reveille. She's got like a name is Alligator, so it's a acapella. Do-do-do-do-do-do. Do-do-do-do-do-do. I'm not one to raise my voice, make a fuss, or speak my mind, but my query, would you mind if, could you kindly stop? That felt good. Благодаря. Благодаря. Сияна, публиката казва повече от нас, журито. Ние си бяхме на мюзикъл. Страхотна Благодаря. си и си много артистична и пееш много хубаво, но нека да дам думата все пак на професионалната певица, която е сред нас. Да, благодаря. Галена? Аз въобще.
Много обичам, когато не си задам въпроса въобще този човек, който стои срещу мен, дали има талант. Просто се насладих на твоето изпълнение. Все едно съм на мюзикъл. Пееш зверски добре за 14, каза, нали? 12! 12! Да. Нямам никакъв коментар. Да, въобще емоциите преливаха в теб. Въобще без думи съм, наистина. Благодаря. Николаус, ти да имаш да кажеш нещо? Аз това, което видях, беше едно дете, което пя като много голям човек, който освен, че пя, ти жонглираше с гласа си. Ти сменяше постановки, гласови, ти ни изненадваше във всеки стих, всяка строфа на тази песен, правеше нещо различно. Божица, той За първи път го никога чувам не е така да говорил говори такова това. нещо. И съм сигурен, че както аз, така и колегите, така и цялата публика и зрители нямат никакво търпение да те гледат още по много. Така е. Благодаря. Това вече е истински комплимент. Това е изказване на черния лорд, значи много. Да го кажа за теб. Кой я измисли тая песен? Аз сама я намерих и с моя педагог я обработихме. И... Страхотно, Леле. Да. Кой тук ли е? Да, тя е тук. Да Може ли дойде. да я поканите на госпожо? сцената? Излизайте, бързо. Заповядайте на сцената. Да! Браво! Това е моята прекрасна музикална педагожка. Вие сте Анита научили Илиева. това дете, освен да пее и да е страхотен артист на сцената. Много съм щастлива. Тя е от 3 годишна, 4 годишна в ръцете ми, вече на 12. Имате един талант. Наистина диамант. е талант и всяко дете заслужава да има възможността на такава голяма сцена да покаже пред много хора колко много е израснал. Вярвам, че пътя й предстои, но този миг, този момент ще го помним и тя и аз за цял живот. Браво! Сега, да не си губим времето в гласуване, имаш 4 пъти да. Благодаря ти. Добре, айде! Аз решавам директно. Приема се, приема се. Приема се! Браво! Браво! Браво, Сияна! Браво! Оф, как обичам. Най-талантливите са най-скромни, най-възпитани. Верно е. Най... Ах, че ми хареса. Браво, Сияна. Много ми хареса. просто.